Какво крият в себе си сълзите на човека? От учителя Петър Дънов. Сълзите на човека крият в себе си едно от великите блага за неговата душа. Наблюдавали ли сте в продължение на 1 час колко сълзи сте пролели? Може да попивате сълзите си с чиста, мека, хубава кърпичка или да ги събирате в малки шишенца, като слагате етикетче на всяко шишенце и на него написана датата, когато сте плакали и колко грама сте събрали. Не е хубаво да ви падат сълзите на земята. Не е лошо човек да плаче. Все ще му олекне на душата. Да плачеш е едно, да ревеш е друго. Ревът не изразява скръб. Плачете си, плачи си, бъди в любовта, освобождавай се от потиснатите чувства и емоции. Спри да ги събираш в себе си, спри да таиш в себе си. Нека всичко излезе навън. Ако не можеш да плачеш, напиши. Ако можеш да плачеш, поплаквай си. Бъди благословена.